Този вечер да влизаме орегано без доблегано с строманите. С малкия лапето луд да го натуря на майка ти в кръгата. И после да го слагам на баща ти, на камерата да го слагам в гъца ти. И после на баба ти. Аре и сега продължаваме този роман да звучи за малкия лапето луд да го натуря на майка му в устата, да му има майката. Майка му яла на мене не мислила, тя го получава на моя хуй. И майка ти заеба умрялска да го слагам на баща ти на червите. Да го слагам на сестра ти в гъзе. Да го слагам на баба ти от чербате. Лапай бе маймуна, да го слагам от кутките. Заеба умрелица ти, заеба цялото ти племе, заеба майка ти. Умрялска мръсна миризлива кофе. Кофе да ми едеш лейнота. И малкия лапето луд да те го натуря в веждица. И да те го натуря в гъза. И в крайката. И после в ушите. Лапай, бе маймуна. Аре да влизаме, оригамия ненормалния. От екипа на радио Шакшука. И то това е DJ Тревомана за готов подкаст. Аре и така навлизаме за строманите. За малкия лапето дей баба му, майка му, баща му, сестра му. Ей, малкия лапето да се изпезда на баба ти в веждица. Ей, на баща ти големите уши да ги разбъжа за скреп. Ей, купонти разберете, малкия лапето ей, гей на радио партита се. Но влизаме с дедо му, умрелото копеле. Той се обеси за синджире в тавана, да му сира на гроба, ей, купончи. Разберете баща му, ей, гей и малкия лапето. И най-вече за майка му, маслинката. Арлеско и така навлизаме уникалния гей и това е малкия лапето. Навлизаме на баща му, големите уши. И на майка му, маслинката. Ей, хора, всички вие разберете, те е проста курва, проста курва. On DJ Sally Odiapol Gornige и най-вечер DJ Тревомана. Арето Баб